Темата е женската енергия, само че може би малко по-различен поглед от този, който сте свикнали да чувате и виждате. Да, говори се за женската енергия, но се говори много общо, а тя наистина е изключително важна в основата на женското здраве и щастие. Просто на целия женски живот, който е в здраве, щастие, удоволствие, удовлетворение, реализация в предназначението и така нататък. За всичко това базата е живот в женска енергия или в източника. А сега ще се опитам да поговоря за някои ключове към това как да се включим към този източник, как да развием женската си енергия, защото това е изначално важно за всяка жена. Казвала съм ви в други мои видеа, че жените се раждаме в ян състояние, ян енергия и нашата задача през нашия живот е да натрупаме ин състояние, да развием женствеността, женската енергия и реално на нас ни е дадено каквото и да правим, когато сме в този женски източник, толкова колкото е необходимо. Ще ви кажа след малко какъв е баланса. Тогава ние успяваме във всичко, като естествено запазваме здравето си, младостта, красотата, енергията, дори не само ги запазваме, а ги преумножаваме. Затова е много важно да работим и по женската енергия. Дори аз на моите клиентки, които работят с тазовото дъно, с гимнастиката за тазовото дъно, ги насочвам да работим заедно с това и с живота в женска енергия, защото това допринася към запазването на здравето, на работоспособността, на енергията. Даже енергията се преумножава с възрастта, когато се живее в източник, а не намалява. Както сме свикнали да мислим, леле, сега какво ще правя, като стана на 35, на 40, 45, 46. Ето аз съм на 46 и това искам да ви кажа, че практикувам всичко, което знам, което предлагам в моя онлайн магазин и практиките, свързани с женската енергия и видеотренировките ми за тазовото дъно. Лично аз ги практикувам. Наистина те са много важна база за женската енергия, за женското здраве като цяло и отделно вече за гинекологичното здраве, здравето в областта на мускулите на тазовото дъно и женските ни полови органи. Тъй като имам много клиентки, които са си, както всички нас, аз преди също съм била така, са в предимно мъжки енергии, но се занимават с гимнастика за тазовото дъно. На тях им обяснявам, че с времето трябва да започнат да включват женската енергия, живота си на женска енергия, ако искат да запазят наистина здравето, красотата, младостта, привлекателността, да запазят щастливите си взаимоотношения, да не се рушат взаимоотношенията. Аз лично имам такъв опит, такава криза и благодарение на нея научих още много за женската енергия и за взаимоотношенията между половете. Все още изучавам най-различни неща, свързани с това, с което се занимавам. Постоянно съм на различни курсове, чуждестранни предимно. Аз ви предлагам само такива неща, които лично аз съм практикувала, които работят до ден днешен върху мен и съответно работят върху всички останали. Примерно, треньор, който не е раждал, да ви даде упражнения за след раждане. Или треньор, който не е тренирал тазовото си дъно, да ви даде тренировки за тазовото дъно. Нали, според мен е изключително важна личната практика. Наистина има значение. Съвсем друго знаеш. Аз също съм завършила кинезитерапия, учила съм много неща, но реално знам най-добре това, което практикувам. И най-важното, имам много дълъг опит, съм наблюдавала във времето как работят тези мои тренировки и практики. Треньор, който ще ви учи на някакви практики за женска енергия или как да живеете в женска енергия. Ами как точно ще ви научи, ако той самия живее в мъжка енергия, как точно ще ви преподаде, какъв опит точно ще ви преподаде в женска енергия? Нали? Ти трябва да си живял в женска енергия, да имаш този опит как се случва, защото искам да ви кажа, че тази промяна да преминеш от мъжки начин на живот, като си жена, към женски, е много плашеща и много трудна и изобщо не е лесна. Тя не означава да не правиш нищо, не означава да не ползваш ян енергията си, не означава да не се реализираш. Напротив, означава да правиш всичко това
но на ин източник, на ин енергия в женска енергия. След определен брой години, някои жени са силно издръжливи, издържат доста дълго в ян енергия, но в определен момент и те самите установяват, че не може повече така да живеят, защото наистина това не е естествено тяхно състояние. Дали ги удря нещо по здравето, дали просто взаимоотношения нямат или пък не са щастливи в взаимоотношенията, привличат слаби мъже, защото наистина на мощна ян енергия идва ин енергия. Не може да дойде ян енергия, разбирате ли? Така че всичко зависи от тази женска енергия. Има много така нюанси. Естествено, нещата не се изчерпват до тук. Има още много фактори, свързани с здравето, с отношенията и така нататък. Всичко това наистина трябва да се изучава, но като начало мога да ви кажа, че ако се опитате да балансирате, да се реализирате по-женски, това е напълно възможно. Просто в началото е малко страшно. Забравих да кажа, принципът е следния. При жената, естествено, не изхвърляме мъжката си енергия, напротив, използваме я за дисциплина, но дисциплина, която не е свързана с бизнес по-мъжки, да кажем, или някакви мъжки дела, а е свързана с това ние да имаме дисциплината, да се пълним с женска енергия, да живеем по-женски, да разпределяме графика и времето си. Жената трябва да живее 70%, минимум 60% от времето си в женска енергия, останалите проценти са да живее в мъжка енергия и да бъде активна. Така че направете си извод как трябва да си разпределите графика и времето, и много други неща имат значение. Основно тук първо в главата трябва да се промени мисленето, защото то ни е заложено още от детството. Ние сме възпитавани така, наблюдавали сме нашите майки и след това в детската градина, в училището пак са ни възпитавали да се реализираме по-мъжки, въпреки че сме момичета. Така че наистина е много трудно. Това ни е забито в главата и то не може да се изтръгне тук. Така минава доста време да пренастроим мозъка си на женска вълна. Наистина да мислим като жени, да действаме като жени. Друго важно, стреса, бързането, липсата на спокойствие, тревожността, това ви вкарва автоматично в мъжки енергии. Ако тези неща се минимизират в живота и влезете в спокойствие. Спокойствието е характерно за женската енергия. Поне спокойствие. Айде, ако сте доста активни, но поне спокойствие. Ако изберете да се реализирате по-женски, т.е. в предназначението си. Има дълбочина всичко това, което ви казвам, и затова ако някой иска да разпита, да научи какво, как, защото всичко става постепенно. Просто наистина е хубаво да имаш човек, който да те насочва. Аз много дълги години се занимавам с това и мога да кажа, че чак тук последните години някак си успявам да прилагам всичко, което съм научила, защото постепенно свиквах във времето за всяко едно нещо. Първо ми се струваше естествено ненормално, странно, невъзможно, както на всички вас, но с времето видях, че има много ползи. Просто престраших се и реших да става каквото ще и започнах да виждам наистина големи промени и съвсем друго състояние. Просто когато живеете по-скоро в тази женска енергия, вие сте, освен че запазвате здравето, красотата, младостта, взаимоотношенията, като цяло щастието и удовлетворението в ежедневието. Постепенно се настройвате така, че наистина да тръгнете към личната си реализация, в личното си предназначение. Всяка от нас има таланти, нещо, което е точно нейното и точно нейната реализация. Не е задължително, примерно, всички да са популярни, известни. Примерно, за някои това е предназначение, за други е изпитание. Нали? Има много нюанси, така че ако ви е интересно, заповядайте за по-подробни анализи наистина в консултацията ми, защото темата е безкрайна. Ще се опитам и тук да правя видеа в мрежите.